Заучена комбинация. Исмаел Ферер добре успя първоначално да се освободи от Адриан Кова. В последствие обаче Крумовград определено ще има нужда от тук до края на двубоя. Уери Каетано, Хуан Капинеда и разбира се Исмаел Ферер. Тяго Вейга. Алонсо. С което Наско Милев се справя. Потом футболиста Крумовград наказателното поле. Изстрел на Каталин, който се получи като отбор дал толкова много футболисти, голмайстори, изявени в тревата, но знаците на Мартин Великов бяха красноречиви. А сега ще станем ли свидетели на изненада? Отговорен ден, защо